Супер вкусна и засищаща закуска, подходяща да си я вземете и за офиса. Благодаря ти, Мария, много за тази идея. Вместо кисело мляко, аз ще използвам протеинова извара с вкусна ванилия, защото много я обичам. Ще добавя една доза протеин на прах на олгут с вкус на шоколад и с него ще обогатя своята закуска с белтачини, витамини, минерали, фибри и български пробиотик. Добавих и шокомюсли, малко горски плодове. Може да си направите закуската сутринта преди работа или от вечерта, за да ви бъде по-лесно на следващия ден. Цялата закуска е 400 калории, аз ще я изям на 2 пъти. Ако си нямате подходящо бурканче, в което да си сложите закуската или следобедния знак, може да видите моето в сайта darimilenova.com. Бурканчето е от боросиликатно стъкло, което го прави по-леко, по-устойчиво на удари. Може да се слага в миялна, в микровълнова. А още идеи, подходящи за обяд или закуска в училище или работа, има в моите карти с рецепти. Вижте ги всички в сайта darimilenova.com.